Ау, ау. В един прекрасен юлски ден намръщен щъркел ми донесе бебе. Има, детето е за мен. Разбира се, че е за тебе. Навярно сте объркали адреса. Детето може би е за съседа. Жена ми е известна стюардеса и няма време да го гледа. Ау, ау, и няма време да го гледа. Ау, и няма време да го гледа. Другарят щъркел малко се ядоса. Добре, ще ви направя справка. Така пределно ясен е въпросът. От 9 месеца е вашата заявка. Но аз тогава бях в чужбина, дори жена си не познавах и само от половин година съм женен. Другото ви казах. Ау, ау, съм женен, другото ви казах. Ау, съм женен, другото ви казах. Това, че подпис е тогава, видях разписала се бе Марина. Довиждане, детето с вас остава и щъркелът намръщен си замина. Стана тя каквато стана. Как ще го кърми тя горката? На пазаря няма и хумана. В този миг усетих аз, рогата поникваха решително и смело. И усетих, че момченцето ме гледа. Надвесих се над личицето бледо. Приличаше дословно на съседа. Събудих се, навън валеше, нощта бе немощна и бледа. И в обатията ми спокойно спеше красивата съпруга на съседа. Красивата съпруга на съседа. Ау, ау, красивата съпруга на съседа.